В един доста ветровит и променлив ден, 25 май 2025, здравейте от Англия. Здравейте, намирам се в град Уея, на север от Лондон, покрай реката му, The River Walk, и правя едно съвсем кратко видео, за да ви покажа красотата и подредеността на тази страна. Уея е един малък провинциален град, много зелен, много красив, с тия невероятни къщи, които се намират. Good afternoon. И аз вървя покрай пътеката, по пътеката покрай реката, за да снимам тая прелест от зеленина, лодки. В момента използвам, че е слънчево, но времето непрекъснато се променя. Днес ту вали, ту е облачно, английска му работа. Аз съм отседнал в град Хартфорд, който е на около 10 минути от Уея. Те са почти един град. Двете места. И трябва да ви кажа, че се чувствам много щастлив, че съм отново в Англия. Защото, както съм ви казвал, аз се обичам много. За мен това е страната, която най-много ми отива, макар че най-добре познавам Италия. Но английската атмосфера е нещо, което на мен изключително много ми допада и ми харесва. Днеска ще сменя пак. Англичаните имат доста общи черти с българите, колкото и да ви се струва странно и колкото да не обичат източноевропейци, те не могат да го осъзнаят това нещо, че ние имаме много общи черти. С тази разлика, че европейците се обличаме много по-добре от тях. Те не са особено... Good afternoon. Но пък за сметка на това са като цяло много приветливи хора. Знаете го, предполагам това нещо, много така... Усмихнете се винаги. Никога няма да подминат или много рядко. Въобще за английската психика и менталитет мога да говоря много, понеже езика им и културата им е част от живота ми от 6 годишна, т.е. 52 години от живота ми. И както съм казал и други филми, които съм снимал от тук, Англия до голяма степен не много е дефинирала в мен и разбирания, и светоглед, и много неща. Аз не съжалявам за това, защото имат много положителни черти. Уея е определено много така хубав град. Поне на мен много ми хареса. Вчера ходих в Сейнт Олбънс, който е действително много красив, но за съжаление имаше пазар, беше Market Day в центъра на града и имаше страшно много хора, поради което нямаше да стане хубаво да снимам. Оттам качих някои снимки в Facebook и в Instagram. Който ме следва в социалните мрежи, може да ги види. Но сега най-сетне реших да снимам в Англия. Другата седмица, живота здраве, ще ходя в Италия. И ще направя друг филм. Hello. Hi. Много са учтиви, милични хора са, да ви кажа. Англичаните има една наивност.
която на мен много ме харесва, така едно, как да кажа, наивно възприятие на света. You go ahead, yeah. Quite a lot of puddles after the rain. Но другото, което е, не искам да прозвучи на фука, но аз все пак тук се чувствам наистина в свои води, поради това, че говоря перфектно езика им. Даже бих казал, моят речник е по-широк, отколкото на един native speaker, поради факта, че аз съм чел страшно много и продължавам да чета британска литература толкова много години. Започнал съм около 15-16 годишен да го правя. Да се спомням, че ако не се лъжа, не почти съм сигурен, първата книга, която прочетах в оригинал, беше Ребека на Дафне дю Мюрие. Good afternoon. И човек, ако иска да чете в оригинал, трябва да намира книги, които са му интересни. Даже и да му е трудно в началото, просто сюжета да го влече. Затова човек трябва да чете, може би, повече mystery books и повече криминални книги. Ако му харесват, разбира се. Но аз бих казал, че една писателка по-скоро е много така спомогнала за развитието на моя английски. Това е Ирис Мърдок. Може би сте чували за нея. Една изключително интелектуална писателка, която е смятана за Достоевски на 20 век. Трудна, но тя е била професор по философия, може би знаете, в Оксфорд. Тя е ирландка, но живяла почти целия си живот в Англия. Езика на Ирис Мърдок е невероятен. Може би един от авторите с най-така широк обхват на английския, който има. Особено ако сте чели Дете на думите или Черния принц или Морето. Това са и така най-силните романи. Говоря на английски, не знам в превод как е. Ще разберете, че тя е една велика писателка. Ами, какво друго да ви кажа, че като идвам в Англия, винаги се обичам много елегантно. Това не е със цел да показвам колко те са неелегантни, защото англичаните ходят доста неглиже. Ето се на една пейчица, много английско. Така да сядаш на пейчица и след малко ще е до гарата на Уея, за да хвана влака до Хартфорд. Пътува се 6 минути. Англия, установявам, че в някои отношения е по-евтина от България или обратното, България е доста скъпа. Hello. Влизам вчера да купя някои неща, ефтини такива, и установявам, че все пак при нас е доста по-скъпо. Например, пяната за бръснение, която ползваме около България 14 лева, тук беше 3 паунда. Тоест около 7 лева. Извиняйте, че коментирам тези неща, не ми е така много приятно, но това е самата истина, че ние сме един изнудван народ. Оставете политиката и всичко, говоря за в икономическо отношение изнудване. Народ със сравнително ниски доходи, където цените са много високи и ние се траиме. И така. Ето, времето стана много хубаво, но не ми се връща към църквата. Аз се снимах, ще изложа някои снимки. И пожелавам ви един много хубав приятен ден от Англия. Ето тук покрай реката, отсреща има един ресторант. Тя е много хубава върба. Willow. И до нови срещи от Италия. Живот и здраве другата седмица. Ще ходя в Милано. Надявам се... Тук говорят много хубаво, защото около Лондон
южнящия акцент е така много правилен на английския. Та, другата седмица, живот и здраве, ще се видим от Милано. Ще гледам да снимам по-интересни части от района на Гарибалди. Това ще се опитам да направя филм от Брера и от Санта Броджо, ако мога. И надявам се, че отново ще ви бъде много интересно. Радвам се, че бяхме заедно. До нови срещи. Ваш Ангел.